В Toyota CHR от 2023 година добавихме няколко екстри, които фабрично в автомобила липсват. Първо, подменихме мултимедийната система с нова с Android операционна система, 4 ГБ RAM, 8 ядрен процесор, безжичен CarPlay, Android Auto и вграден навигационен софтуер с меню и гласови команди на български език. След инсталация на новата мултимедийна система запазваме пълна функционалност в автомобила. Бутоните от волана продължават да функционират. От апликация имаме информация за хибридната батерия и нищо, което се е визуализирало на фабричната мултимедийна система от автомобила, не се губи. Допълнително Android операционния софтуер ни дава достъп до най-популярните апликации като Google Maps, YouTube, Waze. Необходимо е да свържем мултимедийната система към интернет, за да получаваме информация. След като получим интернет данни, може да използваме апликациите, които се нуждаят от данни. Имаме опция картина в картината, където в ляво може да визуализираме примерно видеоапликации, в дясно може да визуализираме навигационен софтуер. Към мултимедийната система свързахме система за паркиране с 360 градуса камери. При включване на задна скорост автоматично виждаме образ. Тук се визуализира задната камера. Тук виждаме вече калибрирания образ от 4 камери. 2 от които се намират под огледалата, 4-та под емблемата на предния капак. От малък джойстик пред скоростния лост, дори в движение може да сменяме различен образ от всяка една от камерите. Всички камери работят и като видеорегистратор и записват информация от пътя по време на движение. Допълнително, за да улесним паркирането, инсталирахме система за мъртва точка, като сензорите, които визуализират наличие на автомобила в мъртвата зона, се намират до двете греди. След като включим мигач ляв или десен, се активира съответно лявата или дясната зона и получаваме нотификация чрез зумер за наличие на препятствие там. На предната броня инсталирахме Parktronic, който също работи автоматично. Когато приплъзваме автомобила напред и натиснем спирачката, той се активира за 15 секунди. При включване на задна скорост той също се активира паралелно с всички камери. За запитвания за вашия автомобил може да се свържете с нас на имейл office@aval-bg.com или да посетите нашия онлайн магазин aval-bg.com. Благодарим за вниманието!